гледна точка. Безпомощна ли е властта да се справи с серията от кризи, че се налага отново да се отклонява вниманието с евтини трикове, като ревизията на приватизацията? И как ще приключи проверката на прокуратурата в Испания, ще обсъдим заедно с лидерите на Демократична България Христо Иванов и Атанас Атанасов. Веднага след това в студиото при нас ще бъде икономически експерт Евгений Кънев, с който ще разясним аспектите по присъединяването на България към еврозоната и приемането на единна европейска валута. Здравейте, аз съм Стоян Михалев, започваме Отпорна точка. При мен вече са двамата лидери на Демократична България. Здравейте, господа. Добър вечер. Здравейте. Първият ми въпрос е към господин Христо Иванов. Как ще коментирате свръхактивността на главния прокурор, с която той по-скоро прилича на шериф или на ранния Борисов от времето, когато беше главен секретар и медиите го показваха всяка вечер, но ефективността му беше много спорна. Каква е неговата функция и дали действителните му правомощия включват да обикаля селата и буквално да хваща крадени кокошки, или институцията главен прокурор се занимава с друга дейност? Сега, господин Гешев очевидно е първата жертва на коронавируса в България, но в неговата разновидност каскет. Имам предвид, че човека тежко го удари властта в главата и така прокурорската корона, която му беше възложена, много силно му подейства. Но извън иронията, функцията, питате ме. Публичната функция на главния прокурор е да осигури еднакво прилагане на закона. И системно прилагане на закона. И това не се случва пред очите ни. Защото цялата тая дейност, която той развива, поставя много тежки въпроси за това. По всеки един от въпросите, защо до сега не се е занимавала прокуратурата с това. И ако прокуратурата си е затваря очите за черепа или за битовата престъпност, или за приватизацията, или за каквото искате там, той би трябвало всъщност да започне почистването от собствената си къщичка и от своя предшественик господин Цацаров, който всъщност царстваше в един период на 7 годишно безвремие и бездействие. Вместо да видим еднакво прилагане на закона, гледаме тежък популистски пиар и демонстрации на сила и на власт. Хора, които изобщо няма процесуално обяснение защо трябва да бъдат държани в ареста, биват държани в ареста просто за да се покаже, че можем да показваме твърда ръка и така нататък. В дълбочина обаче, това, което се случва е, че господин Гешев разчиства терена. Той самия, някой чул е фразата, че трябва да приключи прехода и много обича да се връща към това клише. Това не е работа на прокуратурата. Прокуратурата просто прилага закона. Тя не се занимава с това да приключва прехода. Но това, че господин Гешев го говори, очевидно е отражение на това, че той на някакво ниво осъзнава, че му е възложено да разчисти, така се каже, остарелите декорации от изтеклите 30 години, за да осигури презареждане на същия този олигархичен режим, само че са сменени физиономи. Разни назначени бизнесмени и милиционери, превърнати в милионери 90-те години. Последните от тях сега биват зачиствани, за да се прекъсне, така се каже, персоналната, биографична възможност ние да проследяваме процесите в прехода от тук нататък и да ги проследяваме как ще продължат. На същите места ще бъдат назначени нови. Като Пеевски, да речем. Да. И ще ни кажат, това е. Вие живеете в една окончателно модерна демократична европейска България. Кво искате повече? Това е дълбокия смисъл на цялата тази хаотична дейност. И разбира се, обратната страна на монетата, за тези, които няма да се хванат на този пиар, има страх, защото България се упражнява чрез страх. Когато Гешев почва да тормози хора за ракия и за кокошки, това е потърсаващ тормоз. Дребни бизнесмени и прочие. Посланието към всеки един български гражданин е налягайте си парцалите.
Посланието е, че България ще продължи да се управлява и с още по-високи дози страх, с още повече репресия и ние ще трябва да приемем новата така версия на същия този бандитски преход, която ще ни бъде сервирана, обновена с помощта на Гешев. И степента, в която ние вярваме, ще трябва да си опичаме къла, че можем да получим по физиономията си по едно круше, ако задаваме твърде много въпроси. Така че ще трябва да си налягаме парцалите в прекрасния нов свят, който господин Гешев, така се каже, изражда пред очите ни в пряк и преносен смисъл. Този нов процес на премутризация. По същия начин, по който докарването на Сакскобургготски в България всъщност обслужи един процес на премутризация, много ми харесва, презареждане, по същия начин сега имат за цел същите хора да се осигурят още 20 години. С подмяна на декорациите, с малко замазване. Искам да ви припомня, когато Путин дойде на власт в Русия, неговата легитимация мина през аналогичен процес на зачистване на така 90-тарските олигарси. Заедно с откровено криминални типове изгоряха и всички ония, които можеха да бъдат медийна или финансова така подкрепа за някаква опозиционна дейност. Т.е. беше зачистен терена много, много сериозно и на руските граждани беше казано, ето, прехода приключи, справедливостта възтържествува. В някаква форма същата операция в момента се прилага към нас като общество. Това няма нищо общо с правосъдието обаче. Няма нищо общо с равното прилагане на закона. Има общо само с управление на страх и на репресия и с смяна на едни назначени хора с други. И преразпределение на влиянието в управлението. Генерал Атанасов, през изминалата седмица, вие още в началото, както и вие и много други хора, призоваха през социалните медии българската прокуратура да се сезира по случая Барселона. Не знам, чуха ли ви, но много бързо след това разбрахме от медиите, че Гешев се самосезира по казуса Барселона. Обаче очаквате ли реален резултат от тази проверка? Ето днес, например, след като видяхме миналата седмица, когато излезе публикацията в периодико, видяхме как бързо се изнесоха от бутика в Барселона. Днес биво опубликуват снимка, в която се вижда, че вече даже са изчегъртали тапетите от стените. Не знам защо се прави това, да се чегъртат тапетите от стените на бутика, следи ли се заличават така, паника ли е това, какво е. Но очаквате ли реален резултат от тук нататък, след като нашата прокуратура казва, ние почваме проверка. Сега, Борисов през седмицата изплака някъде, като управляваше джипа, че го омаскарили. Омаскариха ме, нямам никаква къща в Барселона. Ма това не е въпросът. И аз ще бъда тук директен, защото чух, че много социолози, политолози излязоха и почнаха да обясняват, не трябва да навлизаме в личното пространство на хората. А защо го говоря това нещо? Защото въпросът не е в това, има ли Борисов къща в Барселона, а въпросът е в това, има ли дете Борисов в Барселона. И прав ли е пари? Защото най-вероятно и това е новото. Нали, говоря тук за притоплени манджи. Нещо търкалеше се през годините някаква информация в публичното пространство. Но новото е, че испанската прокуратура е образувала дело, за да разследва дали българския премиер е прал пари през този казус в Барселона. И тук наистина въпросът е в това и не му го задават, за съжаление, журналистите. Тази жена, която е обитавала тази къща, каква е връзката с Борисов? И той баща ли е на детето й? Защото и най-вероятно разполагат с достоверна информация в тази насока, защото от тук нататък вече идват другите въпроси. А кой осигуряваше парите за този луксозен начин на живот на тази жена и нейното дете в това? Баща ѝ, който е дърводелец от Сандански, бил осигурил тези пари. Откъде са тези пари? Тези персонажи, които се обсъждат, Иван Сазов и там други хора, Борисов казва, те се свързват, този съм познал. Ама нека да се извърши проверка. И тук вече
идва сериозното предизвикателство пред активния нов главен прокурор, който ходи по села и паланки, иска да раздава правосъдие и справедливост, както той казва, бори се за справедливост и иска да приключи прехода. Айде сега, господин Гешев, да ви видиме вас. Вие ще разследвате ли българския премиер, прал ли е пари чрез поставени лица в Барселона? Това е основният въпрос. Аз не знам как ще завърши цялата тази история. Юридически. Нали, дело ще има ли, ще се разследва ли тук, ще се повдигат ли обвинения. Но ние трябва да търсим тук политическия въпрос. Ако има данни за това, че Борисов е свързан с пране на пари в Испания, той може ли да продължи да бъде премиер? Аз си мисля, че е крайно време този човек да се отиде от политиката, да подаде оставка и да се оттегли от политическия живот, защото явно фактите вече са на лице. Друг е въпросът за тяхното юридическо доказване. Господин Иванов, стана ясно, че Гешев изпрати от двама прокурори в Обединените арабски емирства, за да преговарят за... То не е ясно мислиш, за какво точно. Мислиш, че Барселона ги са. Дано и до там да стигнем. Не е ясно за какво обаче да преговарят. За задържането ли, за екстрадирането ли на Васил Божков. Бихте ли ни обяснили тази юридическа процедура? Вижте, българската прокуратура има дълга история по имитиране на опити да се докарат някакви хора. Спомнете си, още Татарчев на времето обещаваше кого ще да докарва в Чувало. Огнян Дойнов. Огнян Дойнов от Виена. В Чувало. Като правило, нито един от тези хора не се появи нито в Чувало, нито в друга така превозно средство. Ама пък какви купони си правеше с Роко Татарчев? Тъй, незабравими времена. Но искам специално за господин Гешев да припомня, че българската държава не направи сериозно усилие всъщност да окаже политическо влияние, натиск, да мотивира сръбските власти реално да върнат Цветан Василев. И когато, бидейки в пълно съзнание за това, когато стана главен прокурор, той изведнъж се появи в Брюксел, където започна да заплашва, че Сърбия нямало да влезе в Европейския съюз, в качеството си на главен прокурор. А това е работа на външния министър, общо взето в една европейска страна. Тоест, искам да кажа, че имаме много материал, върху който можем да стъпим за това, да кажем, че и тези действия са просто прикриване на факта. Пунтамара. Че всъщност българските власти не искат нито Черепа, нито Цветан Василев да се върне тук в София. Да, и да реално да започне да говори. Защото ние нали, нямаме никакво съмнение, че арестът на Цветан също и на Цветан Василев, но така удара срещу Черепа беше една добре координирана акция. И как така го изпуснаха той да отлети? Те го пуснаха. Така че нямам никакво съмнение, че тук става дума за една скъпоплатен така вояж. Иначе няма нужда да идат прокурори от една така искаща страна в другата страна. Въпрос на документация и на дипломатически процес, който се минава през външно министерство, се случва. Те, че това е просто, както вие казахте, пунтамара. Генерал Атанасов, в последната седмица вашето име влезе отново в общественото внимание във връзка с поредната ревизия на приватизацията, коя поред вече не мога да броя до толкова, и прословутият доклад, подписан от вас във връзка с разследване на обвинени в корупция лица. Но все пак разбрахме, че не е точно така историята, тъй като вие сте бил шеф на контрразузнаването, имало е два доклада. Разяснете за зрителите защо този доклад, защо повече от 20 години продължава да буди интерес и защо все някой нещо е недоразбрал. Правилно подчертахте и аз искам да кажа няколко изречения в тази насока. През есента на 99-та година, септември месец, беше министър-председателя Иван Костов, съгласувано с президента Петър Стоянов и с председателя на Народното събрание Йордан Соколов, възложи на Националната служба за сигурност, която аз оглавявах, и Националната служба за борба с организираната престъпност
която се оглавяваше тогава от Кирил Радев, да изготвиме два доклада, независимо една от друга службите, за случаи, свързани с корупционни действия на високо ниво в държавата. Така че не става въпрос за един доклад. Правителствената медийна групировка постоянно набива доклада. Два доклада имаше тогава. И този така наречен доклад 226 не е доклад на НСС, беше доклад на НСБОП, защото доклада на НСБОП представляваше нещо като телефонен указател, в който бяха изредени 226 преписки от цялата страна за водени дела по определени текстове от наказателния кодекс. Доклада, който подготви Националната служба за сигурност, се занимаваше основно с функциите на тази служба, а именно за противодействие на чуждите разузнавателни служби и за това какви корупционни канали те са използвали за влияние върху българската политика. И в него бяха описани категорични, конкретно проверени данни за такива случаи. Така че няма никакви 226 лица в нашия доклад и така нататък. Този доклад, и както и на НСБОП, през декември месец беше изпратен на нашия специално на НСС, съгласно закона на премиера, президента и председателя на Народното събрание, ние си изпълнихме задължението. Впоследствие този доклад беше изпратен от президента Петър Стоянов и на главния прокурор Филчев. Тогава. Впоследствие, вместо да очакваме от прокуратурата да предприеме някакви действия по разследване на известните факти в нашия доклад, в един момент аз се озовах обвиняем от прокуратурата, за да ме разследват за това, че съм злоупотребил с властта си, като съм разпоредил да се изготви този доклад и съм го подписал. 5-6 години водиха срещу мен разследване, арестуваха ме и какво ли не още беше. И в крайна сметка бях оправдан на 3 инстанции. Което означава какво? Че в хода на разследването прокуратурата и последствие съда е проверила тези факти, е било установено, че изнесените факти в нашия доклад са отговаряли на истината и за това аз бях оправдан. Това е цялата история. А защо сега? Ами, говорим тук за претоплени манджи. На днескашните управляващи, които са затънали в душията си в корупционни схеми, им трябва такива сюжети, с които да отклонят общественото внимание. Нали, коронавирус и всякакви други, нали, Барселона и не знам си какво, всякакви такива дъвки, с които да се отклони вниманието общественото от ужасната корупция, в която е затънало правителството на Борисов. Това е основната причина, за да го извадят за пореден път. Разбира се, свързано с поредния, както казахте вие, опит да бъде проверявана българската приватизация. Аз съм длъжен това нещо да го кажа. Сигурно, свидетели сме били, имало е дефекти в приватизационния процес. Но това, което беше извършено в негови период от време за създаване на пазарно стопанство в България, беше основно условие България да получи покана за членство в Европейския съюз и да бъдем приети в НАТО. И аз няма да забравя, когато през 2000-та година в България дойде на посещение за първ път в Третата българска държава, нали, като история, тогавашният шеф на ЦРУ Джордж Тенант. Нали, той беше по покана на моя милост и на Димо Гюров в България. Дойде, влезе в кабинета пред целият ръководен състав на службата и каза: идвам тук по поръка на президента Клинтън, за да каже на държавното ръководство на България, че в резултат на това, което извършихте като политика, вие ще бъдете поканени, ще станете членове на НАТО, независимо от ужасната съпротива, която руската агентура в България оказва също това. И накрая да кажем, че ако не беше тази приватизация, тези същите, които посяха в момента този отвратителен корупция вирус, който управляват, ако бяха държавните предприятия още държавни, то означаваше, че корупцията щеше да е в пъти по-голяма, защото всичките пари от бюджета... Вижте, много е дълга темата. Сега нямаме време това нещо да го обсъждаме. Какво беше приватизирано? Кой го приватизира? В крайна сметка, 97-ма година, януаря месец, българската държава фалира. $1 струваше 3000 лева. И когато започна приватизационния процес, кои бяха тези инвеститори? Правителството тогава бяха дадени изрични указания на българските дипломатически представителства в западния свят да търсят и да молят инвеститори да дойдат тук да участват в приватизационния процес, защото това, което беше извадено от ЕСГХ да се продава, нямаше стойност.
Добре, аз благодаря на двамата лидери, а ние продължаваме нататък. Следващият наш гост днес е господин Евгений Кънев. Здравейте! Здравейте! Господин Кънев го поканихме с желание да изясним защо отново обществото беше разделено на две във връзка с влизането на държавата ни в еврозоната. Какви са позитивите от това и дали реално би имало ефект повишаване на цените приемането на единната европейска валута? Тук може би трябва да вкараме и разяснението, покриваме ли вече критериите по влизането в чакалнята, защото излезоха някои данни, че не са верни данните за растежа, който са обявили от правителството. Също така излиза, че инфлацията е по-висока, отколкото в заложените критерии. Благодаря за хубавите въпроси. Първо по отношение на това защо се получи разделение. От една страна имаме безспорния факт, че по въпроса за еврозоната няма категорично мнение в българското общество за присъединяването, въпреки че сме подписали договора, знае се, че трябва да влезем рано или късно в еврозоната, но поради това, че нито една разумна кампания не е направена досега от българското правителство, реално няма яснота сред населението за рисковете и за ползите и предимствата от членството в еврозоната. Поради това, когато няма обяснение, има слухове, а слуховете са от типа двойно покачване на цените, до инфлация, до масово обедняване и респективно, когато няма кой да ги опровергае тези слухове, те намират почва и съпротивата се засилва. Тук допълвам изключително вредната роля, която играят някои квази-икономисти, би ги нарекал, които, за съжаление, получават много голяма трибуна в мас-медиите и те общо също наливат така вода в мелничката на анти-евро. Така... Говорите за Стив Ханке, да предположа. Да, не само, не, тук да кажем, аз по-скоро имам предвид българските економисти. Или за червената школа на економическите. Да, отделно вече добавяме като черешка на тортата и Стив Ханке, който по причини, аз бих казал, отвъд економическата експертиза, чисто личностни, бих казал, чисто, ако щете, чисто геополитически дори, предпочита, нали, да остане бордът, където той се записал някакво бащенство, нимо би казал, на фона на това, че засилване на експониране на ненужни и несъществуващи дори рискове от членството ни в еврозоната. Естествено, такъв човек, като му се даде трибуна и съответно той продължава да такава теза да застъпва, то е ясно, че и настроенията срещу еврото ще се засилват. Не на последно място, даже би казал на първо място, причината за тези скептични настроения са и абсолютно нескопосаната политика на правителството по отношение на приемането на и на парламента за приемането на добавките в закона за БНБ и съответно прокарването на линеи, които се изискват наистина от Европейската централна банка, но те не бяха комуникирани, както впрочем и цялата тема за еврото, и дадоха поле за слухове, които резултираха в един момент в обръщане на близо 1 милиард лева в евро, т.е. имаше натиск срещу лева. А тези данни откъде бяха всъщност? Тези данни са всъщност лично обявени от самият министър-председател. Веднъж и втори път имаше изказване на банкери за такива суми, които са реално обърнати. В този смисъл виждате колко много атаки, а същевременно тези хора, които дават разумни аргументи, първо не им се дава гласност, второ много по-трудно прокарват своето мнение пред широката публика. И понеже дебатът до някъде е експертен, всъщност това е още по-трудно, нали, се обясняват на зрителите и съответно и на гражданите предимствата от членството в еврозоната. Те са страшно много. Но преди това само да ви попитам, може ли тук да добавим още един допълнителен аргумент за примерно частна банка, приближена до премиера, която българска частна банка, която няма интерес да е под мониторинга на Европейската централна банка? Мисля, че са повече от една тези банки и въобще има така определен кръг банки, които между другото ни задържаха и тестовете. Те са също част от казуса за критериите за влизане в еврозоната и всъщност в чакалнята случая, тъй като ни задържаха теста, за който беше организиран миналата година от Европейската централна банка
и който към днешна дата продължава да не са го изпълнили това изискване. Естествено, не само те, а и доста други най-вероятно банкери като цяло губят от членство в еврозоната, най-малко защото когато вече няма валутен риск, няма кой да извършва операциите по преводите в лево, в евро и обратно. От друга страна, естествено, вие сте прав за това, че когато има по-голям мониторинг от в банковия съюз, когато бихме влезли под надзора на ЕЦБ, много голяма част от операциите, кредитирането, рефинансирането на банките биха били, така скажи, под надзора на ЕЦБ и биха по-трудно се осъществявали, не бих казал непременно, че е невъзможно. Така че съпротивата на статуквото и на естаблишмента, така да кажа, срещу приемането в еврозоната не е открит, но очевидно съществува. Все пак кажете и за ползите, за да чуят хората. Членството в еврозоната, това за което не се говори, е факт, че България де-факто от 20 няколко години е член на еврозоната. Всъщност началото беше припомена, както има борд към марката, след това към еврозоната. Защо? Защото когато сме членове, когато имаме борд и сме скрепени с твърд курс към съответната валута, ние поемаме всички ефекти от паричната политика към тази валута. В случая на Европейската централна банка. Но забележете, без да имаме възможност да влияем върху тази политика. Тоест, ние пасивно потребяваме всички негативни ефекти по отношение на паричните улеснения, по отношение на инфлацията, по отношение на тази политика в други страни, които пък търгуват с България. Като скачен съд. Като скачен съд сме, но същевременно това е най-големият мит, че всъщност ние губим суверенитет, влизайки в еврозоната, защото точно обратното, ние в борд реално сме лишени голяма степен от този суверенитет, тъй като решенията за паричната политика на България се решават на друго място. Но забележете, ако станем членки на еврозоната след няколко години, то тогава, че своя гуверньор на Българската народна банка, който ще бъде част от борда на ЕЦБ, България също по някакъв начин ще има отношение към политиката. Ще има глас. И частично ще възвърне своя суверенитет. Това е всъщност много важно да се знае. Що се отнася до конкретните ползи за гражданите, тъй като това също е една мъгла в публичното пространство, първият ефект за гражданите е това, че естествено, когато няма валутен риск, ще се понижат лихвите и съответно и таксите за тези преводи, които сега в момента се съществуват между лева и еврото. Тоест, автоматично финансирането на българския бизнес ще бъде по-ниско. Второ, ще се привлекат повече инвеститори, които, да кажем, една съществена компонента от техния риск, а именно валутния риск, ще отпадне, тъй като в момента, въпреки че сме в борд, примерно кажем, когато имаше инвестиции в зелени проекти и 20 няколко години се очаква инвестицията да се връща от НЕК, да кажем, респективно има валутен риск, защото никой не знае до 20 няколко години този борда как ще се държи във времето и се плащаха, хеджираха се валутите, тези постъпления в лево се хеджираха срещу валутен риск. В този смисъл много по-ясно е да се направи стратегия на чужда инвестиция в България, сега с членство в еврозоната, колкото преди. Още повече, че когато ние сме интегрирани в еврозоната, в голяма степен именно тези рискове, свързани с банките, с валутната политика, с монетарната политика по принцип, с лихвените нива, тези в голяма степен ние сме интегрирани в един най-богатия клуб всъщност в Европа. И забележете, геополитически чисто имаме много по-ясна посока на движение, което със сигурност улеснява и движението на капитала. Знаем, че нашите доходи в България зависят в голяма степен именно от чуждите инвестиции и от това доколко прозрачно каква прозрачна бизнес среда осигуряваме на тези инвестиции. Какъв е инвестиционният климат? Именно, инвестиционният климат. В този смисъл, често в еврозоната всичко със сигурност носи основно позитиви и не бих казал, че дори носи някакви конкретни негативи. Добре, да кажем на гражданите, че всъщност тази заплаха, че страшно много ще скочат с цените, защото така било в други европейски държави се било случило, може да има някакъв микроефект в началото, но пазара бързо убира тези флуктуации. Това, което не се разбира, е, че много хора правят сравнение с други страни, когато са приели еврото, било защото са съседни като Гърция, било защото са живели там Италия, Германия и така нататък.
Разликата е това, че нито една от тези страни не е била във валутен борд. Аз вече обясних, че бидейки във валутен борд, ние сме синхронизирали цяло движението на нашите цени, доходи, инфлация и така нататък с движението в еврозоната. Тоест ние вече сме в еврозоната. Тук говорим само за едно просто от де-факто да станем де-юре, тоест реално официално да правим самата валута. И по тази причина няма как да има тези ефекти на ценово нагласене, както е имало, кажем, в Гърция, както е имало в Италия и така нататък. Още повече тези страни имаха политики на осигуряване на своята конкурентоспособност чрез девалвация на своята валута, било лира или драхма, спрямо марката в миналото. И в този смисъл за тях беше голям шок това членство в еврозоната. Затова имаше много резки колебания, които хората усетиха. България трябва да гледа какво се случило в трите Балтийски републики, защото те имаха нещо подобно на нашия борд. В този смисъл, като погледнете тази статистика, ще видите, че тази инфлацията е под 1% в годината след приемането на еврото. В този смисъл няма за какво се притесняваме. И най-вече трябва да напомним на гражданите, че това ще се случи, приемането на еврото след години. Няма да е сега след няколко месеца. Ние сега в момента просто влизаме в чакалнята, където ще ни наблюдават за макроекономически дисбаланси, но реално нищо няма да се промени в близките години. Може да останем вътре и много години, примерно, като Дания, други държави. Да, Дания, да кажем, Дания вече е над 10 години в този борд и така се стои вътре в чакалнята, извинявайте. И това не е фатално за гражданите. Абсолютно. Добре, аз благодаря на господин Кънев, а това беше всичко в днешното издание на Отпорна точка. Разделяме се с вас до следващия петък, а от мен Стоян Михалев. Хубав уикенд!